И сега споделим. Добър вечер на всички, на партньори, на новодошли, които за първи път присъстват тази вечер на нашата презентация. Тази вечер всички ние ще имаме удоволствието да се запознаем с една международна компания One More International, лектор и тази вечер ще бъде Елка Станчева. Тя е наш партньор в компанията в квалификация Руки и ще ни представи накратко продуктите и маркетинговия план на компанията. Ели, давам ти думата да се представиш най-напред и след това да поговориш и за компанията и продуктите. Добър вечер на всички партньори на компанията и на всички наши гости. Аз се казвам Елка Станчева и съм от Габрово. В компания OneMore съм от януари месец тази година. И днес ще ви представя компания OneMore International. Това е една световна глобална компания за мрежов маркетинг, която е създадена през месец септември 2014 година. Тя е създадена от семейство Мустафа Ердил и съпругата му Севджихан Ердил. Мустафа Ердил е химик по професия и той е създател на продуктовата гама на компанията, а синът им Алпер Волкан Карпус е главен изпълнителен директор на компанията. Седалището на компанията е в Есенюрт, Истанбул. Регионалната дирекция е в Измир, а европейската ни централа е в Ротердам, Холандия. Официални офиси на компанията има в Азербайджан, Северен Кипър, Мексико, Индонезия, Казахстан, САЩ. В България също имаме офис в Пловдив и в Стара Загора. Да, може и да минем на следващия слайд. И тук мога да кажа, че компанията работи 3 години на пазара точно с един продукт. Това е Penlace. По-нататък ще стане дума и за неговият състав, нали, какво точно включва. Първите 4 години компанията има над 40 000 партньори, а в следващите 4 те се удвояват и утрояват. OneMore също така тук е редно да спомена, че изнася своите продукти в над 150 държави и има над 8000 потребители. И 98% са удовлетворени клиенти на компанията. Компанията работи изцяло в уелнес индустрията. Защо е насочена в тази сфера? Защото това е секторът, в който хората имат най-голям интерес, а това е здравето. Към момента уелнес индустрията, виждате на слайда, е оценена на 5 трилиона долара и се очаква да достигне до 40 трилиона, даже и повече. Защо трябва да си помагаме за здравето? Защото знаем, че в днешно време мръсният въздух, който вдишваме, недохранването или пък прияждането, стреса, безсънието, проблемите с съня, магнитните полета, обездвижването могат да ни изиграят много лоша шега и да ни доведат до болести. Така че ние тук стигаме до извода, че в следващия момент тялото няма да може да се справи само с всичките тези външни фактори, които оказват влияние на нашето здраве, така че ние трябва да му помогнем, т.е. можем да му помогнем с спорт, с добър сън, добра храна, медитация и най-вече с добавки от природата. Тук виждате на екрана кои са методите, с които ние може да си помогнем. Първият метод, това е инжекционният, така че при вкарването на самото вещество, на лекарството, то се разпространява в целия организъм по кръвоносната система и ефектът е много по-бърз, при този начин, но ние не може постоянно да си поставяме инжекции или да бъдем включени на системи. Следващият метод, това е оралният метод. Приемането на различни таблетки или хранителни добавки през устата като цяло
не предоставя желаното усвояване, а твърде често таблетките имат и странични ефекти, които водят до алергии, а усвояването им е много нисък процент, тъй като приемането им през устата по статистика се доказва, че е 45-50% приемането. И на преден план, вече след инжекционният метод, и тук излиза трансдермалната технология поради своята висока усвояемост, т.е. тя се усвоява през кожата на 96-98%. Именно тази компания One More International използва тази трансдермална технология в своите продукти. Пластира, както виждате на слайда, се поставя на кожата. Той започва да действа чрез порите на кожата. Чрез порите се пренасят всичките съставки, витамини и минерали, които се съдържат в пластира, и те преминават в капилярите, а от капилярите вече преминават директно в кръвта и така става усвояването. Кожата е много умен човешки орган и тя преценява точно какво количество трябва да се вземе, за да се усвоят тези съставки. И тук е времето, нали, мястото да кажем, че чрез използването на тези пластири не може да има предозиране. Тоест организмът си поема толкова, колкото има нужда тялото ни. Всеки пластир има определено време за действие. Някои от тях се сменят на 48 часа, други се сменят на 24 часа. Всъщност това зависи от състоянието на човека. На слайда виждате продуктовата гама на компанията. Ако човек се слага превентивно, нали, пластирите, може да ги остави и сами да паднат. Но така повече от 48 часа, но ако паднат по-рано, нали, това означава, че той има доста голям недостиг на витамини и минерали, нали. Ако имаме по-сериозни здравословни проблеми, можем да ги слагаме и по-често. Сега бих искала да спомена точно какво представляват тези пластири, как са изградени, как са направени. Пластирите имат 3 слоя. Всеки един от тях има основа, имаме слой от витамини и минерали и защитен пласт от вредните въздействия. И именно чрез използването на тези пластири на компанията One More, те ни правят по-здрави, по-силни, по-красиви, по-хармонични, така че с лекота да можем да се справяме в ежедневните си задължения. Първият продукт, който ще ви представя, това е Painlace. Ние казваме, че това е нашата домашна аптечка. И сега ще ви обясня защо. Виждате на слайда съставките на самия пластир: корейски червен женшен, глюкозамин, сапонини, сребърни иони. Също така в състава на Painlace е включен и германий. Какво прави германият? Значи германият стимулира насищането на тъканите с кислород, което способства от своя страна за подобряване на мозъчната дейност. Подпомага организма от очистването на шлаки и токсини, ускорява зарастването на рани, подобрява функционалното състояние на централната ни нервна система, което е много важно. Повишава работоспособността, ускорява възстановяването след тежки физически натоварвания, укрепва имунната система като цяло на организма. Виждате в състава, че се съдържа и глюкозамин. Глюкозаминът играе важна роля за облегчаване на болките в ставите. Той има противовъзпалителен ефект. Глюкозаминът при този пластир е добит от ръкообразни и работи като защитен агент около ставите. Ако в организма се наблюдава дефицит на глюкозамин, нашите стави няма да бъдат напълно защитени или здрави и това съответно води до болки. Червен корейски женшен се съдържа в пластира. Защо точно компанията е избрала да използва корейския червен женшен? Именно защото в него се съдържат 32 броя сапонини, докато при японският червен женшен там сапонините са 8 броя. Съдържат се също тук повече от 40 минерала, нали?
във вътрешния слой, точно във вътрешния слой на пластира пенлес има ферментирал червен корейски женшен. Именно там се съдържат и тези 32 броя сапонини, също така витамини от групата А, Е, В1, В12, В2, В3. Съдържат се също калций, желязо, фосфор. Какво прави червения корейски женшен? Всъщност той повишава енергията на организма, издържливостта и силата, подобрява концентрацията, възстановява физическото ни състояние, произвежда здрави кръвни клетки, регулира кръвното ни налягане, също така намалява и оттока в организма, регулира работата на сърцето, бори се с диабета. Той е и антиоксидант, регулира функционирането на храносмилателната система, като ускорява обмяната на веществата, укрепва белите ни дробове, спира кашлицата, регулира дишането, повлиява също така депресията и стреса, подобрява съня, извежда токсините от организма ни, повишава сексуалната сила и либидо, облегчава ставния ревматизъм и се подобряват проблемите с кожата и като цяло се повишава нашият имунитет. Значи виждате за колко много неща може да бъде използван само един продукт. В опаковката се съдържа 25 броя, сменят се на 48 часа, т.е. един пакет пенлес на нас може да не стигне за 2 месеца да го ползваме. Следващият продукт, който виждате на слайда, това е B12. Виждате и състава на B12, B12, B9, B1, витамин С, витамин B3. Какви са ни всъщност ползите от приемането на B12? Ние също така му казваме, той е известен и като енергийният витамин и е много полезен за цялостното здраве на организма. B12 всъщност подпомага образуването на червени и бели кръвни клетки и укрепва нашия имунитет. Той е необходим за профилактика на анемия, като подпомага усвояването на желязото, предпазва нервите от увреждане, поддържа оплодителната способност и спомага за нормалния растеж и развитието на организма. Предотвратява появата на проблеми с паметта и болести на Алцхаймер. Балансира настроението, намалява депресията, намалява умората, безпокойството. Необходим е също така и за правилното храносмилане и усвояване на храната. Помага въглехидратите да се превърнат в глюкоза, като по този начин се осигурява енергия, която е необходима на тялото ни. Поддържа здравето на кожата, косата, ногтите, тъй като той играе много важна роля при обновяването на клетките. Защитава от рак на простатата, белите дробове, дебелото черво. Има ефект също така на засилване на сексуалното желание, подобрява сънят ни и го прави по-отморяващ и освежаващ, подпомага здравето на сърцето. Също така има ефекти да регулира кръвното налягане и за намаляването на холестерола. Също така той намалява и риска от инсулт. В състава на B12 се съдържа и фолиевата киселина. За да може пълноценно B12 да се усвои от организма, трябва да се използва в съчетание с фолиевата киселина. Какво ни дава фолиевата киселина? Значи тя е много необходима, както всички знаем, при бременност и при кърмене. Необходима е при хора, които злоупотребяват с алкохола, ако пушим цигари, ако дамите приемат противозачатъчни таблетки, ако приемаме лекарства за възпаление на червата или инфекция на пикочните пътища, ако приемаме лекарства за ревматоиден артрит, за псориазис, ако сме вече на възраст над 65 години. Фолиевата киселина е също така много полезна при диария за абсорбиране на излишните течности в червата, при пациенти, чието бъбреци се нуждаят от диализа, пациенти с чернодробни заболявания, при този вид анемия, която е при дефицит на фолиевата киселина, при нарушение на слуха при възрастните хора. Опаковката съдържа 32 броя пластири и всеки пластир се сменя на 24 часа.
Следващият слайд виждаме витамина декамин. Това всъщност е D3. Виждате какво включва в състава си. Той също така е много важен за цялостното здраве на организма. Какви могат да бъдат ползите от дикамина при поставянето на този пластир? Той поддържа мускулите и костите здрави, помага за предотвратяването също така на диабет, поддържа имунната система, поддържа здравето на сърдечно-съдовата ни система, грижи се за равновесието на нервната и на мускулната ни система, намалява умората и облегчава възпаленията, спомага за облегчаването и преодоляването на депресивни състояния, играе важна роля в защита на организма, в цялостното здраве на мозъка и на тялото. Дикаминът, това е единствената хранителна добавка, която е призната от Института за дентална медицина, тъй като при липсата на витамин D може да доведе до кариеси на зъбите или заболявания на венците, т.е. те започват да кървят. Именно в състава виждате, че е включен и витамин С. Този витамин С води също така до предотвратяване кървенето на венците. Дикаминът съдържа 24 броя пластири в опаковката и се сменят на 24 часа. Следващият продукт, това е омевия. Виждате състава на омевията, омега-3, коензим Q10, ДХГА и прегненолон. Значи, какви са неползите от поставянето на този пластир? Нека да започна първо с омега-3. Омега-3 това са масните киселини или са един вид етерични масла, които са от съществено значение за нашето здраве. Те осигуряват ползи за тялото и най-вече на нашия мозък и на сърдечно-съдовата ни система. Те са омега-3, не знам, може би имаме и тук в групата или тази вечер хора с медицинско образование и знаят, че омега-3, тези масни киселини са полиненаситни масни киселини и трябва да се приемат с храната. Коензим Q10, значи е следващата съставка. То е съединение, всъщност той е отговорен един вид организма да получава енергия, осигурява енергия, т.е. зарежда отделните клетки на човешкото тяло с енергия и ги предпазва от оксидативен стрес и от болестотворните бактерии и вируси. Също така той е антиоксидант и предпазва клетката от окислително увреждане. Като цяло този продукт, с всичките тези съставки, които виждате, той се бори срещу ефекта на стареенето. Изключително благоприятно въздействие има, както споменах, върху нашата сърдечно-съдова система, нормализира кръвното налягане, има свойството да регенерира, т.е. да обновява кожните клетки и да заздравява зарастването, заздравяването на рани. Ефективен е също така в борбата срещу влошаването на паметта, която е причинена от намалена мозъчна функция. Това се среща вече в по-напреднала възраст. Подобрява паметта, вниманието, концентрацията ни. Важен е за психичното здраве и за физическото ни развитие и стимулира производството на клетъчна енергия. Също така нормализира и хормоналният ни баланс. Комбинацията от омега-3 и коензим Q10 осигуряват една естествена поддръжка на нашия организъм, за да продължи енергичният и динамичен живот в по-напреднала ни възраст, така здравословен живот. В опаковката се съдържат 27 броя пластири и се сменят на 24 часа. Следващият пластир, който ще ви представя, това е мелатонин. Виждате какво включва в състава си: етерично масло, лавандула, масло от роза и мелатонин.
Какви са всъщност ползите и какво ни носи този пластир? Значи, основната функция на мелатонина е помощ при заспиване, но има и много други ползи. В ранна детска възраст нивата на мелатонин са много високи, затова и бебетата спят повече и по-дълго. След напредване на годините, синтеза на мелатонин започва да намалява и моделите на сън започват да се нарушават и да се влошават. Като до 40 годишна възраст, според статистически данни, нали, се произвежда сравнително достатъчно количество мелатонин, но след това синтеза намалява и това е една от причините по-възрастните хора да не спят толкова добре. Мелатонинът има няколко основни насоки точно как действа на нашия организъм. Бих искала сега да се спра на мелатонинът и сънят. Значи основна роля играе той при смущения в съня, при безсъние, при трудно заспиване, при чести събуждания, при краткотраен сън и предотвратява нарушенията на съня при пътуване и при смяна на часовия пояс. Мелатонинът също така много добре повлиява и мигрената. Проучванията доказват неговия положителен ефект и срещу главоболието, така че тези хора, които получават редовно мелатонин, те са по-малко склонни към мигренозни атаки. Мелатонинът успокоява и нервната ни система и се бори с депресията. Т.е. когато ние станем сутринта с по-качествен сън, ние се чувстваме по-бодри, нали, и не толкова депресирани. Също така той има терапевтичен ефект при стомашно-чревни разстройства. Какво се има предвид? Че от него ние може да се направим чай, когато имаме болки в стомахът. Мелатонинът също така играе добра роля и при сърдечно-съдовата система. Сърцето ни бие по-бавно през нощта, нали, по време на сън, а кръвното ни налягане тогава е по-ниско. Когато обаче моделите на сънят ни са нарушени, тези функции също се нарушават и се влошават. Мозъкът на хора с богато производство на мелатонин може по-добре да контролира сърдечната чистота и кръвното налягане. Мелатонинът също така е и антиоксидант, който предпазва клетките от свободните радикали, може да помогне да се предотвратят заболявания, които са свързани с стареенето. Може да понижи също така нивата на холестерола. Изследванията показват, че честотата на съдовите запушвания е по-висока при хора, които са с по-ниски нива на мелатонин, защото именно през нощта се образуват и тези кръвни съсирици, нали? А при по-високи нива на мелатонин, нали, този риск ние може да го избегнем. Мелатонинът също участва в борбата и с рака, т.е. той има свойството да възпрепятства развитието на рака, като рак на гърдата и простатата. Те също така, тези видове рак могат да бъдат свързани с по-ниските нива на мелатонин в организма. Мелатонинът улеснява тези пациенти, които се борят в борбата с рака, тъй като лекува тялото им и им дава свойството да спят по-добре. Няма никаква опасност пациентите, нали, дори здрави хора да се пристрастят към мелатонина или да получат сънливост или да са сънливи при събуждания. Той е напълно безопасен. Виждате, че в състава на мелатонина и се държа и етерично масло от роза. Какво прави това? Всъщност, именно това масло намалява появата на слънчеви и пигментни петна по кожата, които се появяват по време на бременност, нали? Или след продължително излагане на слънце. Също така полезно е това масло при конюнктивит или при настинки. Съживява кожата така, че тя да изглежда по-млада. Играе роля при алергични кожни проблеми, екземи, при отворени рани. Намалява проблемите като задух, астма, хронична кашлица.
и ускорява функцията на храносмилателната система, това, което споменах преди малко, че ние може да го използваме и като чай. Осигурява спокойствие и релаксация, когато сме в състояние на стрес. В състава му виждате, че има и лавандула, тя ни помага при безсънието, успокоява нервите, успокоява централната нервна система, горните дихателни пътища. Също така лавандулата има свойството да увеличава сексуалната сила и увеличава сексуалното желание. И опаковката на мелатонина съдържа 24 броя пластири и той се сменя на 24 часа, т.е. той не стига за един месец. Следващият продукт, който виждате на слайда, това е Slim Style. Виждате какво съдържа в състава си. Това е един много предпочитан продукт от дамите, защото има много добри свойства при сваляне на тегло. Виждате какво съдържа. Значи спирулината, тя ни увеличава също така физическата сила и издържливост. Палмитоил трипептида, той всъщност насърчава синтеза на колагена и подобрява структурата на кожата. Също така този пластир предотвратява и се бори срещу образуването на целулит. L-карнитинът подобрява изгарянето на мазнините. Джинджифилът притежава пречистващ и диуретичен ефект и подпомага процеса на изгарянето на мазнините, т.е. той служи в борбата ни с отслабването. Гуараната е естествен източник на енергия и помага за преодоляване на отпадналост, на умора. Тя също стимулира изграждането на мазнините. Като цяло всичките тези съставки, които се съдържат в пластира, имат свойството да осигуряват нашия метаболизъм, намаляват нежеланието за сладки, за въглехидрати, за нездравословни храни, намаляват, когато си залепим този пластир, ние намаляваме и порциите храна, които приемаме и това съответно води до намаляне на нашето тегло, осигуряване чувство за ситост, по-добро храносмилане, повече енергия в тялото, мазнините се превръщат в енергия, премахване целулита и кожата става по-здрава, по-мека и по-стегната. Т.е. когато използваме ние този пластир за отслабване, кожата няма да бъде при нас увиснала, когато свалиме килограмите, именно от това му действие. Също така този пластир се бори също така срещу холестерола и всъщност балансира и нашия така по-здравословен живот, нали, и относно храненето. Опаковката съдържа 30 броя пластири и се сменят на 24 часа. Само ще отворя една скоба да вмъкна, че всички пластири се слагат след почистена кожа или след баня, почистена кожа с спирт и подсушена, нали? И ние може да си къпиме с тях. Единственият пластир, с който не може да си вземаме баня, това е Slim Style, тъй като се намалява действието на съставките, които се съдържат в него. Може да преминем вече към следващият слайд. Следващият слайд, това е Ladies, Night Ladies. Това е женският пластир. Виждате съставките му: омега-3, дженджифил, женшен, цинк, лейди перокс. Какви са ни ползите всъщност от използването на този пластир? За какво може той да допринесе? Първо, той разширява кръвоносните съдове, увеличава секрецията на допамин, активира половите хормони, повишава либидото, урегулира кръвообращението и осигурява богат на кислород приток на кръв към репродуктивните органи. L-аргинин, виждате, че се съдържа в състава му. Това е аминокиселина, която тялото не може да произведе. Основна съставка е на азотния оксид, всъщност оксид, тъй като тук имаме и кислород, нали? И помага за разширяването на кръвоносните съдове. Виждате в състава, че е включен и цинк. Цинкът е важен минерал за имунната ни система.
Играе много важна роля за активирането също така на половите хормони. Джинджифилът има силни антиоксидантни свойства, противовъзпалителен ефект. Женшена е също така силен антиоксидант, допринася за обновяване на клетките. Дискорея булбифера. Това допринася за един вид за хормоналната регулация и в изтока, в далечния изток, всъщност това се използва и при безплодие. Червена детелина има фитоестрогенни свойства, повишаване на либидото. Съдържат се също така, лейди перокса съдържа екстракт от борова кора, L-аргинин, екстракти от шипка. Всичките тези съставки, които виждате в пластира, осигуряват богат на кислород приток към репродуктивните органи и подобряват сексуалната функция. Тоест, той е с много добро действие при двойки, които имат проблеми с зачеването и с неуспешни инвитро процедури. Опаковката съдържа 27 броя пластири и се сменят на 48 часа. Следващият продукт, това е Night Gentleman. Това е мъжкото здраве, както обичаме да го казваме. Виждате, че съставките са почти идентични, както с женския пластир. Разликата тук е в съдържанието на мака. Всъщност има същото действие, което споменах и при женският пластир. Тук води до психическо и физическо спокойствие, нали, повишава либидото, сила на тялото, по-висок приток на кръв, която е богата на кислород. Разликата е в маката и ще се спра на маката. Маката е богата на минерали и помага за повишаване като цяло енергийното ниво на тялото. Има ефект върху повишаване на либидото и допринася за физическото и психическото спокойствие на мъжът, нали? И всъщност засилва и спермата. Азиатската червена боровинка, която се съдържа тук, има ергогенен ефект и води до увеличаване на мъжката сила и помага за намаляване на трупването на млечна киселина. Женшена допринася също така, виждате, за повишаване на либидото. Имаме и омега-3, която играе важна роля в кръвоносните съдове и в гениталната област. Подпомага увеличаването секрецията на допамин, L-аргинин, кръвоснабдяването на органите, цинка, нали, активира половите хормони. Джинджифилът е със силни антиоксидантни и противовъзпалителни свойства. Женшена също така, знаете, той обновява клетките. Опаковката съдържа 27 броя пластири и се сменят на 48 часа. И така преминаваме към следващите слайдове и малко навлизаме в козметичният свят на компанията. Значи отиваме до колагеновите маски. Виждате колагеновите маски, които в една опаковка от тези маски се съдържат 4 броя. Може да се върнем към първата маска. Първата колагенова маска, която беше. Тази маска, виждате съдържанието и какво се съдържа. Всъщност, когато използваме колагеновите маски, където са опаковката, която е с 4 броя, нашата кожа остава свежа, поддържа се еластичността, много добре изглеждаща. Тя се поставя на предварително почистено лице. Когато се извади от опаковката, тя съдържа гел. Слага се на лицето и престоява така около 20 минути. След това се сваля от лицето, прибира се обратно в опаковката, като гела, който е останал на нашата кожа, ние не го изчистваме, а го оставяме така да престои през нощта и на сутринта нашата кожа има доста по-здравословен вид. Тази маска, в зависимост от кожата, едната, нали, може да бъде използвана в
до 3 пъти. Виждате тук как е показана маската и как точно се слага. Виждате какво съдържа. Колагенът е много полезен също така за кожата. Женшенът обновява нашата кожа. Лецитин, ретининол. Всъщност това действа подхранващо на нашата кожа. Може да минем и към следващият слайд. Това са колагеновите пластири. Какво всъщност прави колагенът? Както споменах и преди малко, той спира застаряването на нашата кожа, премахва ни бръчките, укрепва косата, ногтите, дори само с поставянето на пластира, нали, на нашата кожа. Основната му функция е да заздрави съединителната тъкан и да я предпази. Той допринася за гъвкавостта и стегнатостта на нашите стави. Виждате какво съдържа хидролизиран кератин. Това е вид протеин, който формира нашата коса, кожа, ногтите и той помага за заздравяването на косата и кожата и за по-здравословният им вид. Съдържа се също коензим Q10, т.е. помага за увеличаване регенерацията на здравословни клетки. Кожата е най-големият по площ човешки орган и той е най-така изложен на вредните външни влияния от околната ни среда. И тъй като когато го прилагаме директно върху кожата, той всъщност намалява действието на ултравиолетовите лъчи, намалява и нашите бръчки. Виждате в състава, че има и витамин Е. Той се използва при превенцията на различни болести, за регенерация на клетките, за укрепване на имунната ни система. Съдържа се акациев мед. Това е чист натурален продукт с много витамини и минерали в състава си. Също така в състава му се съдържа и прополис, който има силата на антибиотик и който унищожава микроорганизмите в нашия организъм. Съдържа се екстракт от морски водорасли. Те пречистват тялото ни. Всъщност, когато сме го изложили на слънце, нали, ние всъщност поемаме и тежките метали или радиация, така че това изчиства клетките ни от всъщност всички вредни вещества от тези тежки метали, нали, и се осигурява един вид цялостен детокс на тялото. Има противосъсирващо свойство, запазва тялото ни във форма и всъщност този пластир се сменя на 48 часа и не стига за 2 месеца може да го ползваме. Това е едната маска, за която видях. Лифтинг маската. Тази маска виждате какво съдържа. Куркума, азиатска центела, кафе. Кафето активира кръвоснабдяването на нашата кожа. Куркумата има противовъзпалителни свойства. За какво всъщност ни служи тази маска? След предварително почистване на лицето, нали, всички пластири и маски се слагат на предварително почистена кожа, тя има ефект срещу образуването на двойна брадичка при дамите. Виждате както е показано на слайда, как точно се поставя, т.е. ние си я закачаме зад ушите. Трябва да престои поне 8 часа, т.е. ние спиме с нея. И на сутринта, когато станем, всъщност брадичката ни е прибрана. Това са маски и шампуани, тук ще видите на слайдовете, които подхранват и заздравяват косъма. Все още на българския пазар ги няма, защото всички продукти, които компанията произвежда, са с съответните сертификати за качество, т.е. те са биопродукти, веган продукти. Но ще навлязат и на нашия пазар вече. Това са маски за турбички и сенки под очите. Анти-ейдж маската, виждате какво съдържа, т.е. при поставянето тъмните сенки значително изчезват, които са под очите ни и значително намаляват турбичките, т.е. спада този отток, който при някои хора се появява.
Това са сертификатите на компанията, т.е. за всеки продукт, който компанията предлага, тя има съответните сертификати, нали? Допинг фри, парабен фри. Виждате ги, всеки, който иска, нали, може да ги разгледа по-отделно, нали, на слайдовете, точно какво съдържат, но ако някой реши, че иска така да проверява всеки сертификат, нали, или да чете и да проверява какво точно означава всеки един от тях, може би всички се досещат, че това е, нали, фирмена тайна, но компанията дава гаранция, че това са биопродукти. Абсолютно с чисти съставки. И предвид часа, в който навлизаме, може да пропуснем кафето и да преминем към маркетинговия план на компанията. Това е един свят, както виждате и на слайда, на неограничените възможности. Какво всъщност ни дава маркетинговия план на компанията? Тя използва в съчетание бинарен и линеен маркетинг, който ни дава нашата финансова и лична свобода. Виждате стартовите пакети, които може да бъдат закупени от партньори на компанията и от гостите ни тази вечер. Стандартният пакет е с 100 QV. QV това са точките, които ни носи пакета. В стандартния пакет се съдържат 4 броя пакета може да вземеме. Бронзовия пакет ни носи 300 QV, 20 броя може да си поръчаме от пакетите. Сребърният ни носи 650 QV, поръчваме си 40 броя и златният пакет ни носи 1000 QV и ние тук имаме право да си поръчаме 60 пакета, като те са по наш избор. Регистрацията как става в компанията? Тя е онлайн регистрация. Фирмата продава онлайн, нали, своите продукти. Регистрацията е абсолютно безплатна, не се изисква никакво внасяне на първоначална или някаква такса, нали, за да може човек да се регистрира. Всъщност как може да влезем в компанията? Единият вариант е, ако искаме да ползваме пластирите единствено и само за себе си, т.е. да се лекуваме, може да минем към следващият слайд. И вторият вариант е, нали, това е, че ние може да имаме така нареченият професионален старт, т.е. постепенно да се извоюваме нашата финансова независимост. Компанията предлага няколко вида бонуси. Виждате ги: директен бонус, бонус 2+1, 3D бонус, 4x4, екипен бонус, партньорски, кариерен и бонус за лек автомобил. Първият бонус, нали, който виждате, това е Fast Start бонуса. Тоест, ние вече сме се регистрирали в компанията и решаваме да включим друг човек. Всеки човек, в който включиме в компанията, регистрираме и той си закупи съответния пакет, на нас компанията ни изплаща сумата в зависимост от това какъв пакет той си е закупил. Тоест, ако той си е закупил стандартния пакет, който носи 100 QV, ние автоматично получаваме в нашия офис $25. Ако си е закупил следващия пакет, който ни води 300 QV ни дава, ние получаваме $75 и виждате, нали, че всеки следващ пакет, зависимо от QV-тата, които получаваме при закупуване на пакета и парите, които ни дава компанията. Тоест, това е първият бонус, когато ние регистрираме даден човек, който ние получаваме. Следващия бонус, това е 2+1 бонуса, т.е. в рамките на един месец ние при всички случаи, за да получим този бонус, какъвто и да е бонус, ние трябва да бъдем активни в компанията. И в рамките на един месец ние сме активни, създали сме два нови акаунта, т.е. регистрирали сме двама нови човека за този един месец, от лявата и от дясната си страна, съответно компанията ни подарява два продукта напълно безплатно, които са по наш избор.
ние имаме правото да си изберем точно кой продукт да си поръчаме, като в случая ние тези продукти не ги заплащаме, а заплащаме само доставката. И безплатно получаваме своята активност за следващият месец. 3D бонуса. Значи в рамките на един месец ние сме активни. И имаме 3 активни потребители. Могат да бъдат стари, могат да бъдат и нови включени. И общият оборот от първа и втора линия да бъде, ако е 600 QV, ние получаваме $100 в нашия офис. Т.е. те ни идват като бонус. 4 по 4 бонуса. Това е също да сме активни за месеца и сме регистрирали 4 активни партньора имаме. Тук също могат да бъдат стари партньори, могат да бъдат и нови включени партньори. И общият оборот от първа и втора линия трябва да бъде 1000 QV. Тоест, ние получаваме $100 един вид от 3D бонуса и още $100 от 4 по 4. И общо в нашия офис виждаме, че постъпват $200. Тим бонуса. Какво представлява? Значи, в зависимост от пакета, с който сме се включили в компанията, ние получаваме и съответният процент. Тоест, ако сме си закупили най-малкият, стандартният пакет, ние ще получим 13%, нали, върху оборота на по-малката ни структура. Ако сме избрали втория пакет 300 кюби 15% и виждате съответно разликата, че с 100 кюби, 1000 кюби, ние получаваме 19%. Каква е разликата? Разликата между 13 и 19%, макар да е само 6%, изразено в парични средства, е доста по-голяма. Тоест, ако имаме 1000 лева, ние ще получим 130 или долари, както ги казваме. Но ако имаме, нали, сме влезли с малкия пакет, но ако сме избрали златния пакет, ние имаме право да получим 19%, т.е. 190. Нали? Имаме разлика. Максималната сума, която компанията може да изплаща за една седмица е $20 000. Повече не. И той се начислява от всички нива. Кариерните нива, които можем да постигнем в компанията, виждате ги на слайда. Това са Rookie, Beginner, Apprentice, Assistance, Master, Pearl, Сапфирен мастер, Диамант мастер, виждате ги. Това е в зависимост от точките, които ние получаваме, нали? Ако в края на презентацията някой се интересува, нали, по-подробно от кариерните нива, бих могла да му разясня точно от коя страна колко точки може да има, нали? Следващият бонус, който виждате на екрана, нали, това са процентите, които получаваме от нашите представители, от нашите първи линии. Ако ние сме в квалификация руки, нали, първа линия, ние получаваме 10%. Ако сме бегинер, ние получаваме от първа линия 25%. Виждате вече за апрантис, като се стигне квалификацията, т.е. там вече имаме получаване на бонуси от първа и втора линия. Може да ги проследите на самия слайд, че колкото по-голяма квалификация придобиваме, толкова повече са и нивата, от които ние получаваме съответните бонуси. Като виждате, че накрая ние може да получаваме и до четвърта линия. Това са еднократни парични бонуси, които компанията предоставя за получена квалификация. Тоест, те започват от апрантис. Виждате, че апрантис еднократния паричен бонус е $500, асистанс 1000 и така както вървят последователно, нали, на слайда. Това са еднократни парични бонуси във връзка с придобита квалификация. Ранг, един вид. Автомобилният бонус.
Тук разликата от всички останали компании е, че компания One не предоставя автомобил на спечелилия този бонус. Какво се случва с този бонус? Значи този бонус ние го получаваме, когато след 3 поредни месеца с оборот на малката ни организация имаме над 10 000 точки, компанията ни изплаща $400. Тоест ние не получаваме автомобил, а получаваме парични средства. 3 месеца подред оборота ни е над 10 000 лева, ние получаваме $400. Това е в малката ни организация. Ако оборота ни стане над 15 000 точки, кюбита, ние получаваме $600. И виждате, че при всяко нарастване на точките на кюбитата, ние всъщност бонуса, който получаваме, се увеличава. Какво се случва обаче, ако ние паднем примерно под тези 10 000 точки? Тоест тогава компанията не спира бонуса, а тя ни изплаща пропорционално на точките, които ние имаме. Условието тук е, че ние не трябва да падаме под 5000 точки. Как се следваме в социалните мрежи? Значи ние постоянно така се отразяваме и споделяме какви места посещаваме, какви продукти използваме и най-вече тези, които се занимаваме с продуктовата гама на компанията, постоянно така в социалните мрежи споделяме богатата гама от продукти и тяхното ползотворно влияние върху здравето на човека. Споделяме места, на които посещаваме. Даже мен са ме питали, нали, точно къде се намирам, защото при посещението в Пловдив ме питаха дали съм в България или вече съм я напуснала. Така явно на хората им прави доста добро впечатление и проявяват интерес на всичко това, нали, което ние споделяме. Затрогващо е. Това са срещи от Vision Day на компанията. Виждате залата, че е препълнена. Виждате за какви огромни събития става въпрос. Това са места, на които човек би могъл да се зареди с изключително положителна енергия, която да му даде хъс за още по-ползотворна работа и за привличането на още повече нови партньори. Виждате за какво става въпрос на всеки един слайд. Тук виждате директорите на компанията, собствениците на компанията. И преминаваме към стартовите пакети. Цената на стартовите пакети, стандартният пакет, който е с 100 кг и съдържа 4 броя пластири по наш избор, нали, пакети, които да си изберем, е на цена от 140 евро. Бронзовият пакет са 20 броя на цена от 500 евро и виждате вече сребърният и златният пакет. Сребърният това са 40 броя пластири и златният пакет са 60 броя пластири на стойност 1380 евро. Ако някой иска още да погледне цената на пакетите от нашите гости, които са тази вечер. Казваме ги. Благодаря, Ели. Да, ами това беше от мен тази вечер, така че вие, ако искате да задавате някакви въпроси, ако някой иска да сподели резултати, съвсем пресни или по-стари, каквито е имал, може да ги сподели. Мога да споделя и аз мои резултати съвсем пресни. Ако искате да започна първо аз, докато някой събере така смелост или си принареди в главата мислите какво точно да сподели, бих искала да започна с последния мой резултат, който за мен беше много очудващ и който е от този понеделник, всъщност от 16-ти. От 3-4 години имам камък в десния бъбрик, който е 1 сантиметър. И аз си живея с мисълта, че така ще си го нося. Рано или късно би могъл да ми създаде някакви здравословни проблеми, нали? И да получа криза. Никога не съм си поставила за цел да си следя този камък, да обръщам внимание, тъй като никога не ме е болял и бъбрика. Какво обаче се случва след ползване на тези пластири в комбинация?
Имаме профилактични прегледи в службата. Работодателите, нали, са длъжни да извършват профилактични прегледи. В понеделник на нас не се прави ехо. 4 години подред идва да ни изправи ехо един и същи лекар. При този преглед лекарът казва: аз не ти виждам камъка в бъбрек. И моят отговор е: докторе, гледай внимателно, не може да не го виждаш, може би някъде се е скрил. Значи 3 пъти ме гледа този лекар, той казва: този камък го няма, ти си го изхвърлила. И аз казвам: да, жените сме по-широки така, нали, пикошнополовата система, но аз не съм разбрала, че съм го изхвърлила, а камъкът ми е 1 сантиметър. Как няма да го разбера това нещо? И той казва: той си е разрушил, още докато е бил в теб, нещо го е разбило, затова ти не си усетила, че си го изхвърлила. Без да си обръщам внимание на бъбрика, без да ми е болял и без да целя такъв резултат, просто това беше потресаващо за мен. Нали, че се случва такова нещо. И в една предна презентация бях споделила също доста затрогващ ефект от действието и от ползването на пластирите и бих искала да го споделя отново за гости, които имаме тази вечер. При смяна на тазобедрена става през 2011 година ми беше разкъсан магистрален кръвоносен съд, при което има голяма кръвозагуба и при което лекарите казват: изчакват малко, за да видят дали ще клампира или ще се наложи зашиване. Така, съда клампира. Обаче при това клампиране, значи от 2011, сега сме 2023. Всички съдови хирурзи казват, че няма какво да се направи. Тоест кръвта, която преминава, тя не се движи както трябва. При изследване с Доплер има доста голям шум, тупане, пукане, като доста учестен сърдечен ритъм, едно такова наподобяване. И шумът е доста голям, преминава кръвта, но тя не се движи свободно. След ползването на тези пластири и посещение при съдов хирург, той каза, че към днешна дата, нали, към това лято съм ходила, на мен ми няма абсолютно нищо на кръвоносните съдове и кръвта се движи абсолютно нормално, което пък от своя страна води до правилно оросяване. Така че аз мога да споделям и много мои резултати, но нека да дам думата на нашите партньори или на гостите, ако те имат някакви въпроси. Добре, Ели, благодаря. Ако някой от включилите се и партньори, и гости има някакви въпроси, може да ги задава, или пък който иска да сподели някакъв резултат, който има. Аз няма да споделям резултат. Искам да благодаря на Елито. Беше много, много подробна и много ясна. Добре. Благодаря за презентацията. Прекрасно. И ние благодарим. Наистина беше много подробна Елито и ни поднесе една много добра информация за продуктите. Така че, ако някой има някакви въпроси, може да ги зададе. Също така мога да кажа и друг мой резултат, че бях диагностицирана с Хашимото и хипофункция. След поставянето на тези пластири аз съм спряла приема на хормон. Тоест, удостоверено, нали, с медицински изследвания, ехограф, нали, на щитовидна жлеза, кръвни изследвания, за да се видят хормоните в какви граници са. Щитовидната ми жлеза днес е напълно нормална. Спряла съм приема на хормона за нея. Спряла съм си приема за инсулина, тъй като бях с висок инсулин, който падна. Свалих си холестерола, вече нямам холестерол. Имам доста резултати. Да дам думата и на други хора. Да, някой ако иска. Да, здравейте, аз искам да се включа, Здравейте. но тъй като съм си казвала резултатите до сега няколко пъти и вече много от партньорите ги знаят, искам да кажа един нов резултат, който аз бях толкова невярваща, че реших, че първо ще се направя изследвания, да видя какви са ми показателите за витамин B12, за витамин D,
Всички останали показатели, кръвни изследвания, пълна кръвна картина се направих. И като абсолютно невярваща, за което се извинявам на Рени и благодаря, че беше толкова търпелива с мен, след 3 месеца направих нови изследвания. Оказа се, че големия ми дефицит на B12, който 4 години се опитвам да попълня и да достигна поне до норма или поне до някакви по-нормални нива, точно преди да започна изследването, бях стигнала до долна граница, съвсем малко надкрачила. Долната граница е 250, аз бях 252. За 4 години успях да попълня дефицит от порядъка на 220 като число, показател, казвам само. След 3 месеца показателите ми на B12 са 384. Тоест, само за 3 месеца аз успях да увелича дефицита на B12 с числов показател 130 на базата на 4 години опити с субгвинални таблетки, пръскала, всичко възможно, което можете да се сетите, без инжекции, разбира се. Болезни не са. Така че пластирите работят. Освен този показател, витамин D ми вече също е в норма. Освен това, най-неочаквано, където въобще не съм предполагала, тъй като бях с завишен холестерол, бях стигнала до ниво 7, като се има предвид, че доброто състояние на показателя трябва да бъде под 5. Ами след 3 месеца вече съм съвсем близичко ми остава да падна под 5. Тоест вече показателя е 5,12. Холестерола също вече е почти в норма. Може би след още 1 месец ще мога да кажа, че всичко ще е наред. Това са най-новите ми резултати, за което съм много щастлива, защото всички знаят, че витамин B12, първия признак на неговия дефицит, това е умората. Оттам нататък всичко тръгва мускулите, кръвно, сърдечно-съдови заболявания. Какво да говоря, освен че най-важният витамин, който участва в метаболизма като цяло на тялото ни. Това е моят резултат, така че вярвайте. Един невярващ човек повярва. Повярвайте и вие. Добре, благодаря, Тинка. Моля. Може ли аз да взема думата? Може, разбира се. Мария. Благодаря ви. Да, благодаря за изчерпателната информация, която получих тази вечер отново. Аз поделих преди време проблемите с краката и това, че използвам пластирите от 1 месец. Искам да споделя еуфорията ми от прегледа при съдов хирург, който имах в сряда, който установи пълна проходимост на абсолютно всички вени, правилна работа на клапите и най-интересното, той с изумление, като видя старите резултати и ги сравни с тези, които получих в сряда, беше изненадан, че големите ми 2 кисти на Бекер на колената просто ги нямаше. Бяха се свили до съвсем малки размери. Това е за 1 месец използване на пластири. Казвам го просто аз бях изненадан от този резултат в рамките на 1 месец. И го казвам с такова преповдигнато настроение, такава еуфория ме завладяла, че просто не можах да спя. Вече 2 вечер не мога да спя от вълнение, от радост, че тези кисти, които според лекаря, към който се допитах, могат да се отстранят
само оперативно или чрез инжекции да се измучат, а при мен за един месец те спаднаха до изключително малки размери. Много благодаря на Жулета, на всички, които ме подкрепиха, които ми дадаха увереността да използвам пластирите, да продължавам да ги използвам и се надявам, че в понеделник доктора ортопеда ще се откаже от намерението да ми сменя коляна става. Благодаря много още веднъж. И ние благодарим, Мария, за споделения резултат. Ако има някой друг, който също иска да сподели или нещо да попита, сега е времето. Гледам, че всички си мълчите. Може би да ви напомня, че ни предстои едно пътуване до Истанбул, 1-3 декември. Сега е времето да си помислите, да вземете решение и да присъствате на едно обучение, което наживо ще ви предостави да видите и да чуете това, което видяхте преди малко на слайдовите от Vision Day. Това няма да е Vision Day, но събитието ще е на това ниво. Нашите по-висши спонсори Мехмед Киртик, Фатих Байрактар, всички ще присъстват на това обучение и всички ние, които ще бъдем там, ще научим още нещо ново. И същевременно, освен че ще се обучаваме, винаги на тези събития има и такава развлекателна част, в която част се танцува, пее, забавляваме се. Така че всеки, който все още не е взел своето решение, сега е времето да го вземе и да се включи в това обучение. Обучението е за нашата структура, на която нашия висш спонсор е Фатих Байрактар. Повечето от тук присъстващите, които са по-отдавна наши партньори, познават господин Байрактар, така че помислете си и действайте. Има още малко време. Извинявайте, може ли? Може, заповядайте. Искам да се върна, ако може, към щитовидната жлеза. Имам няколко въпроса. Когато поставихте лепенките, казахте, че сте спряли лекарствата веднага в момента, в който започнахте с лепенките или след някакъв период известен? Не, това беше след известен период, защото аз периодично си правех изследвания, нали, на хормоните, комплект от изследвания. Направила си бях изследванията, започнах поставянето на пластирите, без да спирам приемането на хормон, защото не знаех какъв ще бъде резултата. А къде ги поставяхте, питам? Да, защото аз имам същия проблем и възнамерявам да направя точно това и за това. Не съм ги поставила на щитовидната жлеза. Значи аз ползвах комбинация от няколко пластира. Ползвах Пенлес, ползвах Омевия, Слим, Декамин, B12, колаген. Всичкото това нещо и съответно нали, Пенлеса на дясна плешка, всяко както е показано, от меката страна тук на ръката, под ключицата. Специално на щитовидната жлеза не съм си поставяла пластир. Използвала съм тая комбинация от пластири 4 месеца и след четвъртия месец... всичките в комбинация едновременно, всичко това, не да е редовече. Да, всичките пластири в комбинация и понеже трябваше да ходя отново на преглед при ендокринолог, значи аз си ги лепя 4 месеца. И след 4 месеца при посещението ми при ендокринолога, аз трябва да си направя нови изследвания, за да отида. Правя си нови изследвания и съм ходила, не знам, може би не е уместно, нали, да споменавам името на лекара, не знам дали е редно. Водят го като най-голямото светило в ендокринологията в България, нали? Той ме гледа на ехограф, погледна кръвните изследвания, гледа предните кръвни изследвания, нали? Всъщност 2 предни кръвни изследвания, 2 пъти правени, поставяне на пластири и прием на хормон, последните ми кръвни изследвания, преглед на ехограф и каза от днеска ти спираш хормона.
И аз казвам, доктор, аз го пия от 3 години, не мога да го спра така рязко, нали? Да не, нещо, да не получа замайване, нещо слабост. Той каза, няма ти днес абсолютно нищо, просто спираш хормона. И аз го спрях. И А на наистина каква доза бяхте? на 25, на 50 Да, елтирок съм приемала. да. А сега продължавате с лепенките като Сега, поддържащо. сега не ги си лепя всичко. В момента съм само с пейнлес на дясната плешка. Нищо повече. Оня ден бях с Омевия и пейнлес. Мгм. И това е периодично, нали, си ги върти тези лепенки, но аз не ги сменям вече примерно на 24 или на 48 часа, защото вече съм видяла резултата. Даже след рязкото спиране на хормона не съм почувствала нещо да се влуша, на мене да ми е зле, да имам слабост или замайване. Не. Нямаше го това нещо, а мен точно това ме притесняваше. Мгм. Да. Кръвоносните Благодаря. ми съдове също са много изчистени. Значи, при изследването с Доплер, освен че има вече такава голяма пропускливост на кръвоносната система, цялата движи се нормално кръвта, те са абсолютно чисти, без наслагвания вътре в самите кръвоносни съдове. А знаете, че едно такова наслагване, един висок холестерол води до образуването на съсиреци, оттам, нали, на доста по-сериозни заболявания, нали? А моите кръвоносни съдове също не съм си помислила, не съм целяла този резултат. Аз просто реших, че ще ги ползвам, защото не съм добре с костите. А оттам насетне нещата се случиха така, че това доведе до още други трайни резултати, удостоверени, нали, с медицински изследвания. Мгм. Така си беше наложило, че даже в момента съм с безсменени тазобедрени стави, но това не ми създава никакъв проблем или дискомфорт. Нищо при движение, при каквито и да е действия. Нали? Да. Съм доволна от тези пластири. Инсулина ми падна, аз бях с инсулинова резистентност, при което пила съм глюкофаж хиксер, нали, с освобождаващо действие. Да. Значи с 4 единици падна инсулина и аз реших, че освен, че е паднал, нали, и с една по-правилна диета, нали, започнах и ограничения в сладкото, така, в порциите с слима. То просто си идва от само себе си. Те нещата, когато започнат да действат пластирите, нещата от само себе си започват да се нареждат. Значи не е нужно човек да цели нещо. Резултата просто е на лице. Вие ще се почувствате по-енергична през деня при поставянето. С по-голяма сила, с по-голяма лекота, по-спокойно ще приемате, примерно, изблици на ваши колеги или съседи, нали, или в семейството. По съвсем друг начин. Нервната система е много по-спокойна, по-устойчива на такива стресове. Силата на организма, силата да си вършиш ежедневните задължения е доста по-голяма, по-издържлив е човек. Моята работа е с психическо натоварване, така че по-голяма психична издържливост също. Аз го виждам по себе си. Има ефект. Ефектът е доста голям от ползването на тези пластири. Просто правя кръвни изследвания, лепя, правя нова кръвни изследвания, посещения при лекар и виждам резултата. Благодаря. Оля. Някой друг? Рени, може би ти нещо искаш да кажеш? Гледам, че Искам да ви поздравя. отварям микрофона. Да, отворен ми е микрофона, защото и съм усмихната, защото наистина радостта ми е голяма, когато слушам толкова добри резултати. Ние всеки ден, ние знаем действието на пластирите. Но въпреки, че го знаем, когато чуваме такива резултати, щастието ни естествено е още по-голямо, тъй като, както каза и Елка, и Тинка сподели, и Мария също, това са едни резултати, които някои очаквани, много желани, други желани, но неочаквани. И когато ние получим тези резултати, наистина
тогава щастието е голямо. И искам да поздравя хората, които споделиха тези резултати. Искам да поздравя Елка за много добрата презентация. Дорето също. Дори, поздравления. Това е, само това исках да кажа. Просто се радвам и съм щастлива, като ви виждам. И ние благодарим. И призива е всеки, който има пластирите, поръчал си ги е, получил си ги е, да ги ползва, защото времената са такива. Не случайно Елка по време на презентацията каза wellness индустрията и за това ние превентивно трябва да се грижим за нашето здраве, трябва да го правим осъзнато. Не е нужно да чакаме да се случи нещо лошо или да се разболеем и тогава да почнем да мислим как да решим проблема. Както каза Елка, ние просто трябва да ги ползваме, дори и без да имаме големи очаквания, но най-хубавото при пластирите на One More е, че дори да нямаме очаквания, нещата се случват. И резултатите идват от само себе си. Просто наистина трябва да ги ползваме. Тогава, когато нямаме проблеми превентивно, ето както сега идва такъв сезон, студено е, ще почнем да настиваме, грип. Имахме такава лекция във вторник за грипа, който започва да навлиза. Така че нека да се погрижим за нашето здраве, докато е време, а да не чакаме, когато нещата се случат. И наистина пластира Пенлейс е уникален при настинка, при главоболие, при грип. Той просто оказва много голямо влияние върху нашето здраве. Така че да ползваме пластирите, за да сме здрави, щастливи, усмихнати и да имаме енергията да работим. Така е, и не забравяйте, че когато се позволяваме нещо за нашето здраве, това не е разход. Това е инвестиция. Инвестиция в здравето ни. Вале, някой друг нещо? Ако ли не, времето напредна, може би да приключваме, да си пожелаем приятна вечер и да се виждаме все по-здрави и по-удовлетворени от живота на следващите срещи. Лека вечер и очакваме гостите да вземат своето решение днес и сега и да се обадят на хората, които са ги поканили, Да се и ги доверят. очакваме в нашия екип. Лека вечер! Лека. Лека вечер! Лека вечер. Лека на вечер. всички! И бъдете здрави!